Abbonati a tutti. L'episodio è più di poi. E quanto ima 9 miliardi di abbonati, io che знам. Да, го знам, има много абонати, вече не знам чак да им ги преброя. Колко има 9000, айде. Не, даже и повече от това. Аз може да не разбирам много английски съвет. Разбирам по. Сега ще им кажеш на хората за какво не снимаш от толкова дълго време. Да, ще си напреш на канала. Не, канала, че ще е нов, той ще го каже в GamerManiac BG. Ти може... Да, ще го кажа, да е първото, да се знам там, пък ти. Ай, ти човека, ти... Да не мислиш, аз записвам на нови си канал. Записвам на най-ново. Да видям колко скачил направо 300 клипа. Един с 300 зора го качваме. Да, един аз си качвам. Все пак толкова да бачи бутъл. И нещо много просел в мина. Сега ще кажа колко има. И това ми е скина. Това ми е скина. Си имам 116 237. Имам яки на Nike. Е. Славен, дай ти ли познавам, е 9000. 9 милиона? Хехехе. 9 милиона 716 237. Да, то... То някак го мине, направо не знам. Да, аз на някой ако го мине, аз... Ще гърми. Ама е, че се гърми. И в другия епизод трябва да си инсталирам мод, да ни, о, няма мод, да ни ми лаги, който постоянно забравя името. Optifine. Да, Optifine мод. Си инсталирам. А пък Toby Games има... 7 милиона 791 500. Хубаво, спасти рекламче. И вече такова там се оправи за Фрапса. Да, а по Джокли Гейминг веги има 6. Пови качи има 11. Има в английския с канал. Знаеш какво? Той Джокли по-предпочита да снима на инглиш, колкото на беги. А по Стъни беги има 5. Да, той не е приятел. Чакай да видя Смош, да видя Смош. О май гад, Смош има даже по-малко от Toby Games. Mm. Няма да никой не никой. Ти вече го направи, дяма, айде. Казах, че имат по-малко, не съм казал колко. О май гад, той има по-малко от Bubble. Имаше в миналия ми клип някакви двама, правят се, че могат, нали там в Слотма, нали в Слотма там в описанието уж. Той аз като им погледнах клиповете, не двамата с... Един я снимал 5 пъти как да направиш едно и също Майнкрафт сервер. Па другия... Омага, знака има по-малко от PewDiePie. И ти сега го знаеш. Да, и пак рекламираш знака, ама айде. Е, пак! Спри да я казва, че... Нямам реклама, защото аз снимам лиц. Ще спри да я кома, когато я измина всичките. Тук има някакъв... Айде... Кажете на Куди Пай, че са ви покажи. Аз пресекам ти, че ще продължа сам. О, да, гаджета на Куди Пай има по-малко да ги гледам. Ейко, случайно му е гаже. Ами, има с 9 милиона и нещо си по. Не, тя да ме ся колко абоната има. Също така.
О, пък ти имаш 10. Повече даже от дупи. Айде спре да казваш истинските имена. Аз казах ти. Това е Апачайма. 900,560. Лагна ми. Какво? Заби ми. Тя има 356,746. Ага. Благодаря. Така. My home. Така. Имам късмет, че преди пари не знае български, че толкова дарам, ако има лъж се гърли. Много ми интересно как не си снимал клип, как гледаш клипове. Аз поне не гледам това. Ти гледаш постъпите. Не, вярно, само когато ми стане тъп. Което е постоянно. Да, айде да гледаш. Сега... Много ми интересно сега в този клип ще има такова... Един въпрос, как да се казва поредицата? На мен я очка ли? Моя въпрос как е поредицата? Тъв. Колко е бъл? Ти е бъл? О. Мей! И да кажем, мисля, че преди 1-2 седмици